Здравейте! Започва днес по телевизия България ОНЕР. Аз съм Константина Живова. Всеки делничен ден от 9:30 до 11:30 ви показваме онова, за което си говорите вкъщи и искате да видите по телевизията. В предаването днес очаквайте. Новата ни провокативна рубрика «Репортер на място» за нещата около нас, които се правим, че не забелязваме, а будат очите на всички ни. Митове и истини за генно модифицираните храни. Спор в студиото. Може ли жените да практикуват йога дори когато са бременни? Вижте упражненията в студиото. Моисей и Декстър за музиката и любовта, която вдъхновява. Спомени за Алф. Почина Мичо Месарош, изиграл извънземния пришелец. Назад във времето ще ни върне актьорът Пенко Русев, който в над 100 серии е озвучавал Алф. Какво става? Ами, ченгето набира уличници. А Кей току-що си вдигна ръката. Екс-вокалиста на Deep Purple и Rainbow Джолин Търнър ще дойде в Монтана, разказват организаторите на фестивала. Натали Ангелова за танците и музиката. Според част от учените няма доказани опасни последици от ГМО, а ползите са повече от обещаващи. На генното инженерство се възлагат надежди да реши проблемите с изхранването, болестите и дори тероризма. В същото време почти 100% от българите категорично не желаят ГМО в храната си. Засилва се съпротивата срещу тях дори и в САЩ. За митовете и реалностите около ГМО продуктите ще говорим с микробиолога Йордан Стефанов. Здравей, добре дошъл. Здравейте. Да видим сега колко всъщност са полезни, вредни ГМО храните като цяло. Митове ли са всичките тези коментари, притесненията на хората и като цяло изказванията на учените? По-скоро са митове, тъй като в литературата, в научната литература има огромен брой статии, научни статии, които стигат до заключение, че хората няма като цяло какво да се страхуват дори за околна среда, за собственото здраве, за здравето на животните, за храната, която се консумира. И наскоро, мисля, че не много, при няколко седмици излезна в САЩ огромен обзор от 420 страници с научна литература, което също е становище на Американската научна асоциация, която всъщност стига до този извод, че генно модифицираните организми не представляват опасност за нас. Ето пък аз ще те опровергая във връзка с САЩ, защото ще ти цитирам: администрация по храните и лекарствата в САЩ излиза с декларация, според която те казват: генното инженерство застрашава наследствеността. Вярно ли е това и според теб как би го коментирал? Първо е много важно да се уточни от кога е това заключение, тъй като в науката информацията постоянно се натрупва и може би не е много актуално, но има редица изследвания, които са доста така дълготрайни, преминават през множество поколения в полеви условия, които всъщност изследват дали тези генно модифицирани организми могат да предават своята наследственост, да повлият по някакъв начин биоразнообразието. Но това не се наблюдава, няма такъв риск. И всеки, който се интересува, в момента в интернет е свободно място за научна литература и всеки може да се информира. Да, но ето аз пак ще ти цитирам, за да коментираме всъщност и този цитат на професор Филип Ригъл, молекулярен биолог, който казва: съществуват научно доказани съмнения по отношение на безопасността на генно изменените храни и някои от тях могат да бъдат доста опасни. Все пак това са учени, които излизат с тези теории. Трябва да се знае, че мнението на един учен не е винаги категорично, не е от огромно значение, тъй като това е само едно мнение. И мога да цитирам и други учени, които
имат подобна позиция. Те дори твърдят, че са правили проучвания с експериментални условия с животни. Такъв известен случай е с един френски учен Сиралини, който се оказа, че се опита да докаже, че консумация на ГМО царевица при мишки Влияе. до образуване Да. на тумора. Аз също четох. В Уикипедия пише, че учени са изследвали всъщност геномодифицирани домати, с които са хранили мишки и доста голям процент от тях всъщност са умряли след това. Цялата научна общност, дори Европейския съюз като политическа организация, възрази срещу това проучване, тъй като методологията на извършване е доста непрофесионална, съмнителна. Първо, най-огромната грешка в това проучване, освен че представителната извадка от животни, която е използвана, е прекалено малка, използваните плъхове са от специална линия, която спонтанно развива тумори. Това означава, че аз ако храня тези плъхове с биопродукция, органична, която се смята, че е чиста, без пестициди и ГМО в нея, това означава, че те също ще индуцират тумори, туморогенеза, което ще ни доведе до един грешен извод, че органичната и биохрана също води до рак. Добре, така или иначе е ясно, че е хубаво да ядем чиста, отглеждана от нас самите храна, но това няма как да се случи в забързаното ни ежедневие. В какво състояние е България? Каква част от храната е генно модифицирана? Хората се страхуват, постоянно гледат етикети, чудят се дали е био, еко и така нататък, всичко с което. Доста спорно е, тъй като основно може... Аз знам, че се внасят в България примерно повече технически култури. Това е основно соя, която се използва в фуражите. Но това не означава, че тя е опасна. И освен това трябва да се направи една доста ясна по-скоро да се изтрие тая граница между ГМО и селекция, тъй като и в двата вида е много важно да се подчертае, че и при двата вида техники за получаване на нови видове, на нови хибриди, на нови сортове с ценни качества се води до промяна на генома. Де-факто селектираните сортове са ГМО също. И ако се върнем назад в историята и ако видим оригиналното растение домат, например, то няма нищо общо с сегашната култура. Също се отнася за царевица, банани. Те са неядливи. В момента плодовете на тези растения са ядливи. Това е в резултат от промяна на генома. Да, всъщност аз четох, че дори гроздето, домата, ябълката, чушката също в България са генно модифицирани. Как влияят? Особено на малките деца. Родителите се притесняват с какво хранят децата си. Не, смисъл такива... Може ли да има някаква промяна в здравословното ни състояние? Комерциални сортове, домати, няма пуснати на пазара, повечето са технически, ограничават се до рапица, която се използва за маслодайна, тях техническа култура, използва се за биодизел като суровина. Другата е соя, която споменахме, в царевица. И общо взето това са памук също и понякога ориз, но в България не са чак толкова разпространени. И да се обяснява, че домати, чушки, въобще всеки плод или зеленчук на пазара е ГМО, това не е вярно. Хората смятат, че когато един плод е с много странни вкусови качества или не е твърд, просто те смятат, че е ГМО, но всъщност той е с ниско качество. Да, но наричат всъщност рапицата супер плевел. Супер плевел, обаче тя има много ценни качества. Тя е основна суровина за продукция на биогорива и така, тя е важна суровина. Как един потребител може да разбере всъщност дали в храните има? По какво може да ги различаваме? Има ли някакви обозначения на етикетите? Няма такова. В смисъл, по законодателство трябва всеки производител да напише на продукта си, че съдържа ГМО. Но дали лабораторно може да се докаже, това е спорно, тъй като може само ако в продукта е вложен материал, който съдържа ДНК. Но много често ГМО продуктите са отделни химични вещества, като витамини. Трябва да се подчертае, че повечето, да не кажа всички витамини на пазара, са от геномодифицирани организми. Също се отнася и за аминокиселини и някои други хранителни добавки. Поради тази причина в САЩ напоследък много компании, които продават зърнени закуски, които хората консумират рано сутрин с мляко,
премахват съдържанието на витамини, на аминокиселини, тъй като те искат да обявят продукта си за чист от ГМО. И затова това води до, разбира се, до ниска хранителна стойност на тези закуски. А нашите зърнени закуски тогава, тези, които се продават на българския пазар, в какво състояние са? Колко генно модифицирани са те? Най-вероятно имат... Защото си мислим, че ядем овесени ядки, но колко са овесени ядки тогава? Ако имат изкуствено добавени витамини, най-вероятно може да се каже, че съдържат, но няма как да се определи. Много интересен случай с Китай, защото Китай е най-големия производител на витамин С. Той в момента използва една технология с биотехнология, която използва бактерията Ервиния, която е генно модифицирана и тя всъщност синтезира витамин С. Китай е производител на 80% от световното количество витамин С всяка година. На пазара се появиха яйца с витамини. Препоръчваш ли ги? Това е някакъв много странен нов продукт, но не знам, не съм сигурен. Чул съм за яйца с подсилено повече съдържание на калци и такива някои елементи. И подходящи ли са да се храним с тях? Да, защо не? Важното е да се почитай, че когато един продукт, дали е растителен или животински, когато премине термична обработка, голяма част от съединенията вътре се разрушават. Те са термолабилни. И освен това, редица проучвания сочат, че дори едно животно да се храни с ГМО суровина, дали е соя или нещо подобно, не са открити следи от протеини, нуклеинови киселини, гени и такива неща в мляко, яйца или месо. Това означава, че ние няма от какво да се страхуваме. Ако излезем от темата за храните, в крайна сметка околната среда е свързана с храните. Крият ли се някакви рискове и за околната среда? Защото пчелите са едни от насекомите, които всъщност така могат да пренасят замърсявания на около 10 км. Така пише. Вчера се състоя едно събитие, на което обсъждахме тази тема, особено за пчелите, която е много важна. И основният въпрос беше дали ГМО може да доведе до унищожаване на пчелите, тъй като се знае, че те са много важни за изхранването на човечеството. Като цяло пчела не се убива. Да, това е много важно. Деца го знаем. Но отново редица проучвания проследяват как пчелите се изхранват и тъй като в ГМО растения ГМО протеини могат да се експресират в полена, който се използва от пчелите. Се изследва дали ларвите на тези пчели консумират този ГМО полен и дали води до смъртност при тях, но се оказва, че отново няма някакви рискове, нещо, което да ни притесни. Те си живеят добре и това не влияе на популацията им. Можем ли с познанията, които имаме все пак в 21 век, така сами да създадем ГМО организми и да излезем извън лабораториите? Колко би било опасно това за човечеството и за природата? Това е много трудно, тъй като все пак първо човека, който се опитва да прави това, трябва да има доста добри познания. Отгоре на това самата апаратура е много скъпа и самите консумативи са скъпи, условията са много специфични и е трудно човек в някакви домашни условия или в кухнята си да направи нещо подобно, дори невъзможно. Ти казваш всъщност, че не са опасни, не са вредни. Да опровергаем тогава митовете, кои са основните митове, които си чувал и така знаеш? Хората трябва да знаят всъщност, че това са митове, това не е реалност. Чувал съм, че ако ядем ГМО, може ние да мутираме, но това е доста грешно схващане, тъй като нашата храносмилателна система предлага ни доста сурови условия. Киселини, протеини, които разграждат абсолютно всичко и де-факто всичко, което погълнем, се разкъсва вътре. И това води до един много интересен парадокс, защото хората постоянно ядат сурова храна. Това са примерно шопската салата, която е сурова, съдържа огромно количество ДНК и ако това беше възможно, би трябвало ние да поемем някакви гени от тези растения, да ги инкорпорираме в себе си и да стане нещо странно, но това не се наблюдава. Да, но казва, че всъщност тези храни потикват и към алергии, освен това потикват и раковите клетки към делене. Възможно е, да, по принцип това е така, тъй като протеините са имуногенни, те предизвикат имунен отговор в тялото ни, но всички видове храни, меса съдържат протеини, това означава, че може да развием алергия към абсолютно всичко. Дали могат да предизвикат рак, това не е възможно.
Отново, защото тялото унищожава всичко. Клетките по принцип нямат навика да абсорбират макромолекули в здраво състояние. Те разгръждат всичко. Кои са постиженията? Ето да се похвалиш. Ти с това се занимаваш. Кои са постиженията като цяло в биотехнологиите днес? Днес постиженията са, че започва да се работи по създаване на модерни лекове, които са доста ефикасни срещу някои онкологични заболявания. Има вече едно излекувано детенце от тежка остра лимфобластна левкемия, което е огромен успех. В лабораторни условия се доказва, че тази техника може да се използва за премахване на вируса на ХИВ от нашия геном, което означава, че може скоро да излекуваме СПИН. Освен това имаме и българско постижение, тъй като една българка, Наташа Похорова, която е кадър на БАН, доколкото си спомням, работя в компанията, която създаде ваксината срещу опасния вирус Ебола през 2013-2014 година. Има и позитиви явно. Да, която между другото е доста добро постижение. И аз много се радвам, че българи участват в това нещо. Така е, българите сме талантливи и умни хора и ти го доказваш. Благодаря за това гостуване, че ни разясни всъщност дали е реалност или мит вредата от ГМО храните. Благодаря ти много и продължавай да помагаш. Благодаря. В новата ни рубрика "Репортер на място" ще ви показваме различни социални експерименти за това как българин реагира, например, когато майка с бебешка количка се опита да пресече пешеходна пътека, когато от преминаващ автомобил изхвърчи празна бирена бутилка, както и още много провокативни ситуации. Можете и вие да снимате и да изпратите фото си или клипчета за неща, които са ви възмутили или показват неприемливо поведение. Започваме с жива връзка от центъра на София. Днес ще бъде един от поредицата предстоящи горещи дни. Готови ли сме да помогнем на човек, на когото му е прилушало, или ще го подминем? Ще разберем сега от репортерите на място Асен Манасиев и Борислав Петров. Здравейте! Добро утро, Ина, на теб и на всички наши зрители. Ексклузивно в ефира на телевизия България On Air и нашето предаване. Днес в момента ще ви покажем един уникален социален експеримент на тема "Състрадателни ли са българите?". Аз изглежда, че съм в гора, но всъщност, както и ти каза, съм в центъра на София. Намирам се в градинката между Народното събрание и Софийския университет. А колегата Асен Манасиев е само на няколко метра от мен. Той в момента ще изиграе човек, на който много му прилушава, вероятно от времето, вероятно от нещо друго. Ще получи гърш, ще му стане лошо. Очакваме да минат хората около него и да разберем дали някой ще му обърне внимание, дали някой ще се спре да поговори с него, да го попита има ли нужда от нещо или пък няма нужда от нищо, защото нас наистина ни вълнува темата дали българския народ е състрадателен, дали хората просто са едни, така като коне с капаци, ако мога така да се изразя, преминават през случващото се около тях, без да ги интересува. Естествено, по закона на Мърфи точно в момента не минават хора, но ние сме сигурни, че всеки момент ще минат, защото малко преди включването ни минаваха много хора. Тук ето първите хора всъщност вече минават. И ето, и те се спират, доколкото виждам. Те се спират, питат го дали е добре. Така че ние сега ще отидем да си поговорим с тях. Здравейте! От България On Air сме предаването днес. Правим един социален експеримент на тема "Състрадателни ли са българите?". Видяхме един добър пример току-що. Нашият колега беше в ролята на човек, на когото му прилушава Асен Манасиев. А вие наистина се спряхте, а не го подминахте, както много хора за жалост правят. Важно да кажем, че веднага човека се спря. Както виждате, в момента, в който дойде, ето бяха с малки дечица, човека веднага се спре, попитаме как се чувствам, добре ли съм, веднага се сети дали може да извикаме бърза помощ, ме попита, така че благодаря ви много. Поздравления наистина, дано повечето от хората да бъдат такива. Как се казвате вие? Владимир Димитров, приятел ми. А смятате ли всъщност, че сме достатъчно състрадателни? Ето, вие сте един добър пример, но не всички българи са така. Зависи от хората, но по принцип в този голям град много малко е това нещо. Всеки гледа свои интереси. Аз искам да попитам сега всъщност и дамата, дали според нея са състрадателни българите. Слушало ли ви се така понякога да сте свидетел на такава лоша картинка, примерно жена с бебешка количка, да се подминава човек, на който подминават се и даже не сме и много състрадателни.
общо взето всеки гледа за себе си. Наистина ли, както каза господина, причината това, че сме в голям град, това, че всеки е забързан в своя собствен живот? Аз съм от по-малък град, аз съм от Плевен, но и там е същото. Тоест не са по-състрадателни българите в по-малките градове? Навсякъде е едно и също. Добре, благодаря ви много. Приятен ден, всичко добро. Сега всеки момент ще направим втори дубъл, така че ние се връщаме отново в храстите. Асен отново влиза в своята актьорска роля на човек, на когото му прилушава. Да видим какво ще се случи сега. Чувам иначе се смееш. Минава една дама, но тя видя камерите, така че ние ще изчакаме някой друг човек. Наистина се радвам. Аз си съм приятно изненадан от това, че видяхме един добър пример. Ето сега минава един господин, който е с костюм. Не го виждам добре от тук, може пък да е депутат, защото ние сме, както казах, градинката до Народното събрание. Ако е депутат, ще е интересно да видим депутатите дали са състрадателни, но независимо какъв е. Ето още един човек, който се спира. Това наистина е страхотно. Аз съм много приятно изненадан. Отиваме сега и при него. Господине, здравейте от предаването. Днес сме по България ОНР. Участвате в един социален експеримент на тема състрадателни ли са българите. Вие сте вторият положителен пример, който видяхме тази сутрин. Веднага се спряхте, не го подминахте. Човека, искам да кажа... Не го подмина, човека му стана лошо, бе. Или поне така изглеждаше. Наистина така изглеждаше. Добре съм си изиграл ролята, човек веднага се спря. Както виждаш, отново реагираха хората както трябва. Попитаха ме дали имам нужда от линейка. Помогна ми да седна тук, така че отново, както виждате, един положителен пример. Явно не трябва пример. да грубуваме на стереотипи, да вярваме, че българите като цяло по презумпция не са страдателни. Как се казвате? Вие с какво се занимавате? Да не сте депутати, да отивате към Народното събрание? Не, адвокат съм по професия. Като цяло българите са много състрадателни. Мислите? Винаги помагат, да. Има тук-там изключения, но иначе считам, че е така. Ако видите социалните мрежи, когато някой сподели тъжна новина, хората изразяват една съпричастност, което е много добре. Да? Дано наистина сте прав, приятен ден, всичко добро. А ние сега ще направим и още един трети последен дубъл, така че аз отново се връщам към моето скривалище в храстите, а Асен отново ще влезе в ролята си на актьор. Тук има едни хора, които ни наблюдават, но те видяха камерата, така че ги оставихме на спокойствие да си тръгнат. Ето сега идва една възрастна двойка, нека да видим какво ще направи, какво ще се случи. Асен реши да ги пропусне, може би те са забелязали камерата. Ми е интересно дали обаче има значение това, дали човек изглежда добре, дали е облечен добре. Защото всички сме били свидетели как се подминават просяци или пък хора, които лежат на улицата така в по-окаян вид. Така че очаквайте и такива експерименти. Но днес, първият ни експеримент, искахме да покажем всъщност един добре изглеждащ млад мъж, на когото му прилушава. Ще му бъде ли помогнато? Ето в момента още една дама се спира и аз отивам да си говоря с нея. Здравейте, госпожо! Ние сме от предаването днес по България ОНР. Правим предаване на тема състрадателни ли са българите и вие сте един добър пример, трети подред тази сутрин. Отново да кажем, ето хората отново се спряха. Благодаря ви и аз много, че се спряхте. Изплаши ли ви колегата? Извиняваме се много, но добротата отново, както виждате. Наследствено си добър актьор, казах. Очевидно, да. Госпожо, достатъчно състрадателни ли сме? Вие сте, но всички ли сме така? Мисля, че сме били, но вече сме много оплашени, много травмирани, много притеснени и не всеки може да прояви тая състрадателност, която съществува в него. Важното е, че... сме състрадателни. Вие какво си помислихте всъщност в първата секунда? Каква ви беше асоциация? Си помислих, че не го повярвах. После обаче той продължи да се привива и го попитах, нали чухте какво? А стори ли ви се съмнителен в началото? Примерно, помислихте ли, че може да е мошеник или наркоман, пияница? Не. Много е рано, много е млад. Не си помислих това. Но в първи момент някак си, може би, нещо го изпресвило стомах, но той продължи да... Да, аз опитах се да се свия малко повече, за да ми повярват. Но... Благодаря ви, приятен ден.
Ами мисля, че нашият първи социален експеримент Добрият пример очевидно беше повече тук беше в изобилие и тримата човека, на които направих този номер, се спряха, както виждат и нашите зрители. Зрителите ни ще ни очакват обаче и в други роли, в които ние ще изглеждаме по-окаяно, защото на мен ми е интересно дали пък това, че ти изглеждаш... каза, че изглеждам сравнително добре, за което и благодаря. Така. Ако може би си така изглеждаш по по-различен начин, видимо в ненормално трезво състояние, с по-пърпани дрехи и лежаш. Може би повече хора. Боби, ще го проверим. Ще го проверим. Това те първа ще го показваме на нашите зрители. Аз мисля, че все пак днеска показахме добрия пример. Добър пример, което наистина е хубаво. Аз се чувствам доволен и удовлетворен. Супер. 3 от 3. Мисля, че първият ни социален експеримент можем да обобщим така. Българите са състрадателни, поне с хората, които изглеждат добре. Благодаря, Боби. Да, така е. Поздравления за актьорската игра. Благодаря. Така е, момчета, и вие го доказахте. Не ни пропускайте и след рекламите, защото в здравните минути на предаването ще ви дадем полезни йога съвети и практики за бременни.